Благодаря за чудесната програма, която децата ни представиха за Рождество Христово. С каква радост, с какъв възторг представиха своята програма. Благодаря ви, дечица, благодаря и на тези, които ги подготвиха. Благодаря на пастор Цанков, благодаря на неговата покана. Мога да бъда пред вас, това ми е любимата църква, както вече сте научили. Всеки път, когато съм тук, повтарям това. Благодаря и на Христо Гешанов, който пък ме покани за довечера. Благодаря на всички вас, които сте тук, за да, като сте отделили от скъпоценното си време, за да се посветим на това, което Бог иска да ни каже. Озаглавил съм своята тема "Новата математика на благодатта". След няколко дни ще честваме Рождество Христово. Разбира се, не датата. Датата в случая не е важна. И би било тъжно, ако заради това, че Христос не се е родил на тази дата, не честваме събитието. А събитието е най-добрата новина за човечеството. Богът от вечността, вечният, несътвореният Бог, встъпва в времето, в материята и пространството и става един от нас. Рождество Христово е време, в което си припомняме, че Бог, вечният Бог, несътвореният, трансцендентният Бог, влиза в човешката история. В нощта на Неговото раждане Той не дойде да смята нашите заслуги, а да ни подари себе си. И Той не влезе в света чрез сила, величие или превъзходство. Не се роди в царски палат, роди се в един обор. Роди се чрез уязвимостта на едно дете. Така още в яслите Бог ни разкрива една съвсем различна логика. Новата математика на благодатта, в която не печели този, който има повече, а този, който приема подаръка. Рождество е моментът, в който вечната Божия логика става видима. Вечната Божия логика става видима. Не вземане, а даване. Не заслуга, а благодат. Не страх, а любов. Естествено е, че трябва да се зададем въпроса, коя е старата математика. Старата математика не е Божия и ако ми попитате коя е по-нова, коя е по-стара, коя е по-стара, старата или новата, трябва да ви кажа, както Старият завет е по-нов от Новия завет, така и старата математика или новата математика е по-стара от старата, защото, стана ли ясно? Защото новата е вечната. Стана ли ясно сега? Новата е по-стара от старата, защото новата е фактически вечната логика на Бога. Старата е човешката. Тя се появява след грехопадението и се характеризира с заслуга, сравнение, контрол, страх от загуба, пазарна логика. Давам, за да получа. Ние сме хора, които мислят в категория на сметки и баланс. От малки сме научени, че ако искаш да получиш, трябва първо да дадеш. А ако сгрешиш, плащаш. А ако искаш, трябва преди това да заслужиш. Това е нашата човешка математика. Но когато отворим Евангелието, се сблъскваме с нещо смущаващо. Божията логика винаги е била първо подарък, първо дар, после отговор.
а не първо заслуга, после награда. И тъй като ще говоря за Божията благодат, нека чуем една песен. Благодаря за чудесното изпълнение и за солиста, който остана тук само и само да може да изпее песента и след това отива, доколкото разбрах, в църква Екзарх Йосиф. Благодаря много. Много сте мили, много ви благодаря. На всички хористи и на диригента. Защо тогава я наричаме нова? Ето ключът. Тя е нова математика, защото в Христос тази вечна логика става видима, въплатена и достъпна. Това, което Бог винаги е бил, сега става това, което можем да видим и да пипнем. Рождество е моментът, в който вечният принцип на любовта влиза в времето. Когато говорим за новата математика на благодатта, ние не казваме, че Бог е променил начина си на действие. Тя е нова за нас, но е вечната, първата и истинската Божия логика, която в Христос става видима. В неговата математика изгубеното струва повече от намереното. Последният става първи.
грешникът си тръгва оправдан, а празните ръце се оказват по-пълни от пълните ръце. Това е новата математика на благодатта, където не печелиш чрез заслуги, а получаваш по благодат и доверие, където не силата отваря вратата, а смирението, където любовта не се изчислява, а се излива. Днес няма да търсим формули, а ще позволим на благодатта да разруши старите сметки и да ни научи да живеем по Божият начин. Големият религиозен писател Филип Янси публикува в Christianity Today своя статия под заглавие "Ужасната математика на благодатта". Ужасната математика на Евангелието. Аз фактически от него съм заимствал заглавието на темата си, в която читателите не разбрали сатирата и иронията и изобщо не оценили. По този повод той пише следното. Писма започват да идват едно след друго и просто подпалиха пощенската ми кутия. Първото писмо пише: Филипянци, ти не ходи с Бога. Втори писател пише: това, което си написали, е богохулство. Друг писател: този човек е антихристиянин, интелектуализиран философ. Не искам повече неговите интелектуализирани философии. Друг ми нарече сатанист. И след това добавя: няма ли достатъчно редактори, за да отсеят подобни незрели глупости? И тъй като Филип Янси се почувствал смъмрен и тъй като не бил свикнал да бъде смятан за богохулник и антихрист, антихристиянски философ и сатанист, се върнал вкъщи озадачен и разгледал отново статията, която бил написал. И се питал какво обърках. И по този повод той изяснява. Бях взел 4 истории, всичките от Свещеното писание, всяко от Евангелието, и с очевидна иронична мисъл посочих абсурдността на математическите изчисления. Лука разказва за пастир, който оставил стадото си от 99 овце, потопени в тъмнината, за да търси една изгубена овца. Къде му е математиката? Благородно деяние, но помислете си за момент върху основната аритметика, която казва, че пастирът е оставил 99 овце в кошарата на тъмно, което вероятно означава, че са уязвими и за крадци, и за животни, и за грабливи птици. Как би се почувствал пастирът, като се върне, намери в кошарата само 23? Къде му е математиката? Сцена, разказана от Йоан, жена на име Мария, взела годишната си заплата, екзотичен парфюм, и го изляла върху тялото на Исус. Това е разточителство. Нямаше ли няколко милиграма, няколко милилитра от парфюма да свършат същата работа? Дори Юда можа да види абсурда и казва: съкровището, което се разпиля на пръстения пот, можеше да бъде продадено и раздадено на сиромасите. Къде му е математиката? Филип Янси разглежда как благодатта противоречи на човешката логика, на човешките очаквания и чувство за справедливост. Той нарича новата математика
Защото тя не работи по модела на заслугите, а по модела на даряването. Не работи по модела на изработване и пропорционално възнаграждение. Виждате, благодатта е скандално неравна, несправедлива. Веднъж преподавам на студенти, които са завършили психология и лекари, и тъй като първия семестър са фундамента на това, което преподавам, на логотерапията, им казвам, тъй като са много въпроси и са обемни, на изпита, тогава беше на живо, сега е онлайн, кой приписва, просто не знаеш какво става. На живо казвам, аз ще стоя тук, може да си отваряте записките, учебници, проверявате нещо и пишете. И веднага един студент дига ръка и казва, това не е честно, това не е справедливо. Казва, не е справедливо, то е благодатно. Не мога ли да направя със своето си? Мога ли да освободя някого? Мога, разбира се. Справедливо ли? Не, разбира се. Но е благодатно. Ян се започва с 4 евангелски истории. 99 оставени овце, както ви казах. Никой обикновен пастир не би рискувал да остави 99 и да ходи да търси една, защото през това време другите 99 изобщо може да ги няма. Тук логиката е така, Бог не прави това обаче. Тук логиката е всяка изгубена душа има несравнима стойност. Всеки един от нас тук и в цяла София и в целия свят е уникален и неповторим. Желан, пожелан и обичан. Затова е тук. Иначе няма... Някой друг ще да бъде тук, а не той. Брат му, сестра му или близнака му. Мария харчи годишна заплата, за да почете Исус. На пръв поглед разхищение. Но благодатта се движи не от икономия, а от любов. А какво да кажем за вдовицата с 2 лепти? Описана в Марко 12 глава от 41 до 44 стих. Исус казва, тя даде повече от всички 2 лепти. Защо? Малкото е много, когато се дава всичко, което имам. И се мери по това, което остава, след като съм дал. Оценява се жертвата и сърцето, не сумата. Ами работниците на лозето, Матей 20 глава, това е 3-та притча, която той описва. Тези, които работят 12 часа на жаркото слънце, получават същото като тези, които работят 1 час. Къде е справедливостта? Къде е справедливостта? И ние протестираме. Не е честно. Не е честно. Освен ако познаваме работодателя. Ако познаваме работодателя, тогава сме имали привилегията да работим 12 часа с най-чаровната личност. Тогава заплащането не е важно. Важното е той. И както един теолог каза на времето при една лекция в Австрия, не искам небето, ако Исус няма да бъде там. И бих отишъл и в ада, ако Той е там. Защото е важна личността, а не заплащането. Благодатта не е възнаграждение, тя е щедрост. Не ти давам според това, което си изработил, а според това, което аз решавам да ти дам. И ако сте забелязали, Бог не ни дава често пъти това, което му искаме. Това, което желаем.
а винаги ни дава това, от което имаме нужда. А нашата голяма нужда е да бъдем обичани. Защото когато сме обичани, когато човек знае, че е обичан, той няма нужда от много неща. Този, който не знае, че е обичан, той има нужда от всичко. И си отива с празни ръце. Благодатта избира недостойните. В Стария завет Бог избра Яков вместо Исав. Яков измамника, който измами брат си. Избра Самсон вместо някой праведен. Избра Давид вместо братята му. Избра Соломон въпреки неговият греховен произход. Бог не възнаграждава биоданни или минала история. Той пише нова идентичност. Бог не възнаграждава биоданни или минала история. Той пише нова идентичност. Благодатта разбива справедливата икономика. В човешкия свят работиш, възнаграждавате. Проваляш се, губиш. В Божия свят проваляш се, можеш да бъдеш приет въпреки това. Идваш късно, приемат те като първи. Не си достоен, но получаваш покана за сватба. Бог казва, имам право да правя добро с моето. Най-голямата спънка за благодатта не е Бог, а ние. Адвокатът, за когото ще кажа след малко, Бил Д., изпаднал в тежка зависимост, казва, аз вярвам в Бога, но той вече не вярва в мен. Когато падаме, пропадаме и грешим, казваме ли си това? Аз вярвам в Бога, но Бог вече не вярва в мен. Това е драмата. Не, че Бог не ни обича, а че ние не вярваме, че сме обичани. Когато се проваляме, ние се самоосъждаме. Изграждаме обвивки, бягаме, отказваме прошка. Когато доктор Боб Смит и Бил Уилсън, основатели на анонимните алкохолици, за първи път съставили своята програма от 12 стъпки, те отишли при този известен адвокат, техен приятел Бил Д., който бил отпаднал от 8 различни програми за детоксикация в продължение на 6 месеца. Завързан, закопчан просто за болничното си легло, защото е бил наказан за нападение на 2 медицински сестри, бил нямал друг избор, освен да слуша това, което неговите приятели му споделяли за собствените истории на зависимост, какъвто бил той самият, и за новата надежда, която са открили чрез вяра в висша сила, както казвате, вяра в Бога. Щом споменават за тази висша сила, Бил поклаща тъжно глава и казва, не, казва той, вече е твърде късно. За мен е много, много късно. Аз още вярвам в Бога, но сега знам, че Бог не вярва в мен. Бог не вярва в мен? Ако аз съм бил призован, пожелан, обикнат, преди вечни времена, преди да има свят, преди да съществува тази планета, той да не вярва в мен? Притиснати от... Фактически той изразява това, което мнозина от нас чувстваме. Притиснати от повтарящи си провали, загубена надежда и чувство за собствена недостойност, ние се затваряме в себе си, изграждаме една непробиваема стената, една черупка, която ни прави почти непроницаеми за Божията благодат. Подобно на приемни деца, които отново и отново избират да се върнат в насилническите семейства, ние упорито се отвръщаме от благодатта. Но нашето разбиране за Бога определя
нашето отношение към другите. Нашето разбиране за Бога, какъв е Бог, определя нашето отношение към другите хора, към нашите съчовеци. Смиреното съзнание, че Бог вече ни е простил дълг, огромен дълг, толкова огромен, че в сравнение с него всяка обида, нанесена ни от другите, се смалява до размерите на атом. Как бихме могли да не прощаваме един на друг светлината на всичко, което Бог ни е простил? Големият религиозен писател, бивш атеист до мозъка на костите си, Клайв Стейпълс Луис, казва следното: да бъдеш християнин означава да простиш непростимото. Да бъдеш християнин означава да простиш непростимото, защото Бог е простил на теб и на мен непростимото. Колкото повече размишлявам върху притчите на Исус Христос, толкова по-силно съм изкушен да използвам думата скандално, за да опиша математиката на благовестието. Вярвам, че Исус разказва тези истории за благодатта, за да ни призове да направим една крачка по-нататък, напълно извън нашия свят на око за 2 и зъб за 3. И да влезем в Божието царство на безкрайната благодат. Както казва Мирослав Волф, професор по систематично благословие в теологичния факултет в Йейл, икономиката на незаслужената благодат има първенство над икономиката на моралните заслуги. Икономиката на незаслужената благодат има превъзходство, първенство над икономиката на моралните заслуги. Още от детската градина ни учат как да успяваме в свят без благодат. Ранната птица хваща червия. No pain, no gain. Без болка няма печалба. Няма безплатен обяд. Настоявай за правата си. Вземи това, което си платил, което заслужаваш. Познаваме добре тези правила, защото живеем според тях. Работим за това, което получаваме. Обичаме да печелим, настояваме за правата си. Искаме хората, или аз поне искам хората да получават това, което заслужават. Нито повече, нито по-малко. И все пак, ако имаме смелостта да слушаме, това е много трудно. Това са айфони, телефони, телевизори, мачове, шум. Ако можем да останем насаме със себе си, тогава може би, ще чуем тих, но настойчив шепот от Евангелието. Аз не получих това, което заслужавах. Аз не получих това, което заслужавах. Заслужавах наказание, а получих прошка. Заслужавах гняв, а получих любов. Заслужавах затвор за длъжници, а вместо това получих чисто кредитно досие. Спомняте се, нали? 10 000 таланта. Милиони години трябваше да ги изплаща. Чисто кредитно досие. Честно ли е? Не, благодатно. Заслужавах строги поучения и пълзение на колене в покаяние. Получих банкет, приготвен за блудния син. Аз съм този блуден син. Защото Бог казва, аз съм Бог, а не човек. Нима нямам право да направя със своето каквото поискам? Бог ще стигне до всякакви, дори на пръв поглед, нелепи крайности, за да си върне своето семейство при себе си. Апостол Павел открива истината за нас самите. Павел, който някога наричаше себе си най-големи измежду грешниците. Имам приятел, който не е в България, който един ден ми казва, аз му цитирам този текст, не помня за какво, в първото послание на Тимотей, 1 глава, 15 стих, той каза, не, ще спорим, каза с Павел на небето. Дали той или аз съм по-голям? Казвам, и двамата ще загубите
спора, защото аз съм най-големия. Осъзнавайки това, Павел пише, защото знаеше без всяко съмнение, че Бог обича хората заради това, което е Той, а не заради това, което сме ние. Да повторя ли? Бог ни обича не поради това, което сме ние, а поради това, което е Той. Не защото ние сме добри, а защото Той е добър. Не защото ние заслужаваме, защото Той го заслужи вместо нас. Осъзнавайки очевидният скандал на благодата, Павел внимателно обяснява как Бог е постигнал мир с човешките същества. Благодата ни обърква постоянно, защото върви винаги срещу интуицията, която всички имаме. Когато има несправедливост, някой трябва да плати цената. Така ли е? Убиецът не може просто да се тръгне свободен. Този, който злоупотребява сексуално с дете, не може да свие рамене и да каже, просто така ми дойде. Предвиждайки тези възражения, Павел подчертава, че цената трябва да се плати. Но цената вече е платена. Цената е платена от самия Бог. Бог се отказа от своя син, в действителност от себе си. Бог се отказа от своя син, вместо да се откаже от човечеството, т.е. да се откаже от мен. Какво означава това? Какво означава това, че Бог се отказа от себе си, от най-скъпото, което имаше, а не от мен? Какво означава това? Че аз съм за Бога. За какво съм за Бога? Аз и вие? По-ценни от самия Бог. Вярно? Абсурдно, нали? Ама вярно. Подобно на банкета, даден на блудния син, благодатта не струва нищо на получаващите. И сега ще кажа нещо. Ефтината благодат е просто оксиморон. Няма ефтина благодат. Просто няма. Благодатта е изключително скъпа, но безплатна за нас. Но това не я прави ефтина. Ефтина благодат е просто злоупотреба с благодатта. И няма такова нещо. Божията благодат не е обичам те, затова мога да понасям твоите грехове безкрайно, можеш да правиш каквото си искаш и да се затвори очите. Не. Божията благодат е непоносимо скъпа, защото цената е Голгота. Както казва Дороти Сейърс, съществува само един истински закон. Законът на Вселената. Един истински закон. Той може да бъде изпълнен или чрез съд, или чрез благодат. Този закон може да бъде изпълнен или чрез съд, или чрез благодат. Но трябва да бъде изпълнен по един от двата начина. Става ли ясно? Няма друг начин. Или съд, смърт, или благодат. Като през съда в своето собствено тяло, Исус изпълни този закон и Бог намери начин да прости. Няма ефтино прощение. Във филма "Последният император" младото дете, помазано като последният император на Китай, живее вълшебен живот на разкош с хиляди внуци около себе си на своя служба. Неговият брат го пита: какво става, когато сгрешиш? Какво се случва, когато ти, царят, императорът, сгреши?
Брат му, т.е. император отговаря, когато аз греша, някой друг бива наказан. И за да го покаже, той изчупва една скъпа ваза и един от слугите е прибит. В християнската теология Исус обръща този модел. Когато слугата съгреши, царят беше наказан. Царят беше наказан. Когато прочутият богослов Карл Барт посещава Чикагския университет, студенти и учени го наобикалят. И на пресконференция някой го пита: доктор Барт, коя е най-дълбоката истина, която сте научили в своите изследвания? И без колебание той отговаря. Има такава песен: Исус ми обича, аз знам това, защото Библията ми го казва. Знаете тази песничка, нали? Децата я пеят. Jesus loves me. This I know. For the Bible tells me so. И аз съм съгласен с Карл Барт. Но тогава защо толкова често пъти се държа така, сякаш се опитвам да заслужа тази благодат? И защо ми е толкова трудно просто да я приема? Същия този Филип Янси разказва, че получил преди известно време картичка от един приятел и да не е имало само 6 думи. Приятелят му пише: аз съм този, когото Исус обича. И той казва: усмихнах се, когато видях подателя, защото този мой странен приятел обича подобни благочестиви лозунги. И аз му се обадих и той ми каза, че този израз идва от автора и лектора Бренан Манинг. На един семинар, казва приятеля му, Манинг се позовал на най-близкия приятел на Исус на земята, който е Йоан. Ученик Йоан, който в Евангелията е назован като ученикът, когото Исус обичаше. Манинг казал: ако Йоан бъде запитан коя е твоята основна идентичност в живота, той не би отговорил: аз съм ученик на Исус Христос, апостол, евангелист, написал съм най-хубавото Евангелие и още 3 послания и последната книга на Откровение. Не, нищо от това. Той би казал просто: аз съм този, когото Исус обича. Аз съм този, когото Исус обича. Какво би означавало, питам се аз, ако стигна до мястото, в което виждам своята основна идентичност като онзи, когото Исус обича? Чувстваме ли се така? Колко по-различно бих гледал на себе си в края на всеки ден. Социолозите имат теорията за огледалното аз, нещо подобно на огледалните неврони. Огледалното аз. Човек става такъв, какъвто най-важният човек в живота му го вижда. Човек става такъв, какъвто най-важният човек в живота, съпруга, съпруг, баща, началник, приятели, го вижда. Ясно ли е? Как се виждаме ние тук? В семействата, в обществото. Като се срещнем в църквата, ръкуваме ли се, усмихваме ли се, прегръщаме ли се? Ще ви кажа една психологическа истина. На ден са необходими за човека 4 прегръдки, за да оцелее. Моля? 4 прегръдки, за да оцелее.
8, за да се чувства добре. И още 4, 12, за да процъфтява. По колко пригръдки получаваме тук в църквата днес? Вчера? Миналия ден? Как би се променил животът ми, ако наистина повярвах на удивителните библейски думи за Божията любов към мен? Ако се погледнах в огледалото и видих това, което Бог вижда. И точно тук благодатта преобръща нашата математика. Ние гледаме живота си като начупена линия, върхове и падения, успехи и провали, вярност и отстъпления, непрекъснато събираме, изваждаме, сравняваме, оценяваме, но Бог не гледа така. Бог гледа живота ни и когато го гледа, не вижда една хаотична графика на провали и успехи, а вижда една права линия на една непрекъсната доброта. Права линия на една непрекъсната доброта. Не нашата, Исусовата. Линия начертана веднъж завинаги чрез кръста. Това е новата математика на благодатта. Не моите плюсови и минуси, а Христовата завършеност, приложена за мен. И ако започнем да виждаме себе си така, както Бог ни вижда, не като достатъчно добри или провалени, а като обичани, тогава животът ни неизбежно започва да се променя. Защото благодатта не просто ни прощава, тя ни дава нова идентичност. И сега, за да опиша с една дума или с едно изречение, ще използвам думите на Дезмънд Туту, епископ Дезмънд Туту, който казва: не можем да направим нищо, за да накараме Бог да ни обича повече. И удивителното е, не можем да направим нищо, с което да го накараме да ни обича по-малко. Сега ще кажете: ура! Значи можем да си правим каквото искаме. Не. Защото този, на когото много е простено, той много обича. А ако бе обичате, ще пазите моите заповеди. Те не са тежки. И за да приключа, трябва да кажа, че благодат означава, че Бог вече приема нас, недостойните, и ни кани да седнем на масата в Неговото семейство. Тази тема показа, че благодатта не е религиозна теория, а революция. Човешка логика казва: получавам това, което съм си изработил. Стойността ми зависи от резултата. Трябва да заслужа любовта. Но Бог казва: получаваш това, което не може да се заслужи. Стойността ти е определена от мен, а не от твоите постижения. Стойността ти е определена от мен, а не от твоите постижения. Ти си обичан, а не спечелен. Ти си обичан. Благодатта отменя конкурентното християнство, сравняването и вината. Тя отнема претенцията: аз си го заслужих. Не си го заслужил и няма да го заслужим. Никога. За мен аз бях приет. И поражда точно това: поклонение, благодарност, радост, сигурност и живот в пълнота, който е подарен. И приключвайки, трябва да кажа, че Рождество Христово, вижте каква дума е изкована специално, не е раждане, Рождество. Не ни оставя само с красива история, а с покана да приемем Божия начин на мислене. Новата математика на благодатта не измерва стойността чрез престижание, власт или признание, а чрез любов, служене и саможертва. Във въплътение Христос виждаме, че Бог не печели света като взема, а като дава.
не като се издига над човека, а като се издига на кръста и слиза при човека. И именно в това слизане от високото към ниското, от вечното към временното, от безгрешното към грешното, това слизане, благодатта става спасителна сила. Когато живеем по Божията математика, благодатта престава да бъде абстрактно понятие и се превръща в реалност, която преобразява. Един последен въпрос. Живее ли като човек, който се мъчи да заслужи приемането си? Живее ли като човек, който се мъчи да заслужи приемане? Или като човек, който вече принадлежи на този, когото Исус обича? Това е същността на благодатта. Бог ни обича не поради това, което сме, а въпреки това, което сме. И това завинаги ни дава място на сватбената трапеза на агнето, докато здраво държим ръката на този благодатен Бог, родил се на тази планета преди 2000 години за нас. Амин. Отново песен: благодаря ви, скъпи хористи.